Здравейте на всички, аз съм Shadow Balls. Днес ще играя Deathmatch, Team Deathmatch в GTA San Andreas Multiplayer 0.3. Който не знае, това е руската версия на San Andreas Multiplayer. Окей, те излизат насам. Аз казвам да ги избием. Чисто лесно. Скачвам на някой покрив. Добре, не знам това как стана, хора. Так се видяхте, пробвах да се кача, само скочих и не знам как се качих тук. Майко, но нямаше смисъл. Няма нищо, двама сме го затиснали. Айде да го убием. Лад, този не иска да умре. Ох, тези му... Цикат ескейп преди да умрат. За да не ги убият. Много раз, когато някой, когато играе Team Deathmatch и някой така направи. Къде ще е? Хора, това е много спорван Deathmatch. Майко, аз цела нашия. Фак. Еми, браво. Хелпнах му. И да, хора, това беше много бърз Deathmatch. Сега ще изигра още един. Това път сме от тия, където са, нали, продавачите на пица. Та карта има повече място за криене. Така че това ще ме малко. Този път ще бъде по-трудно. Ох, ма те само ма бомбандират. Бомбандиране! Чакай, на ти граната, преди да умра. Тя па няма гръмни. Аз как се изложих. Не трябваше хора пред тях, ама... Какво да се прави, хора? Сега ще отида на Сан Фиеро, на Сан Франциско. Добре, те свършиха. Ще изиграват трети Deathmatch за късмет. После, ако изгледа състезание, може едно състезание да врътна. Така за бързо. И не знам после. Ще чакаме само още един да се джойне, за да играем Team Deathmatch. Линк към играта ще има в описанието, също така и към сървъра. И който иска може да влиза и да играем. О, добре. О, хора, тук май си го спомням. Тук това, не. Това е друго. Това не е което си мисля. Нищо, хора, ние тук се бомбардираме, те тук си стоят, си играят там, каквото си играят. Ето, излезе състезание, но в момента съм в Deathmatch и... Ако само се превъртам, едва ли ще ме оцели. Затова... Не, оцелиха ме пак. Окей, веднага ще пиша join. Не, аз искам да не ми достигне. Добре, хора, ще си купа една кола и ще обикарам докато излезе. Винаги изкупувам Инфернус. О, даже е с моят цвят. Прекрасно. Сега ще чакаме само едно състезание. Също така, който иска да има връзка с мен, ще сложа скайпа ми и фейсбук страницата ми. В момента не знам вече аз какво правя, просто ще чакам да излезе състезание или 9 мача да свършат, за да играя още един. Jump! Така ще обикарам, ще си правя рандом джъмпчета. Нали, ще търся джъмпчета и ще си правя така от време на време. Тук по магистралата е през това.
И както гледам, има още един дет матч. Не знам защо излязох от колата, нали то и да не бях казал. О, да, пичуе, това тук много обичам и с това село. Не се знае се кой на коя къща е, кой на коя къща ще скачи и ще снайперира. Това тук е точно за снайпер. Ох, защо така си отдръпнах камерата? Окей, хора. Всички го виждат. Добре, не съм снайперист, затова директно не изгледам пред тях и почвам с М-ката. Идват нашия сам. Аз ще тия да го защита. Пак! Що е? О, това ви от нашата тази към цяло техните и да убият магърбът. Ето го! Ох! Сега пак то отгоре почна. И никой от моята нема ми помогни. Не, че не искат де. Имам предвид, че няма такъв, който да е при мен, че ми помогне. Оня все пак го изхвърлих там с гранати. Оня нашия там. Ще справя малко паркур по сградите. Окей. Сега там ще гледам да намръз да може да ми даде пари, след като приключи дят матча. Аз трябвам да го снайперирам този пистолет, хора, аз съм най-умния. Трябва малко нагоре. Защо удрям и нищо не му става? Почнах му вкарам демидж след 58-я удар. Не. Хора, 52 пъти поне цъкна книжката да го стрелям. Както видяхте, не му вкарах кръв. Чак след 53-то натискане или там, което беше, чак тогава му набих и то 25 демидж или там колкото си писа, не знам. И явно състезание няма да играем и да, хора, това ще бъде всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, оставете по един коментар, лайкнете този клип и се абонирайте за моят канал. Това ще бъде всичко от мен. Чао, чао!